Здравейте и здравейте, приятели! Аз съм Дани и тук съм с нов клип на Майнкрафт. Ето, както виждате. Тук ще правя някои промени на втората ни Майнкрафт, на като 19-та на Фреди. Майнкрафт Фреди ще е втората ни игра на Майнкрафт. И това ще е с Фреди и така нататък с другите. Ма това е първата от 18-та Фреди. И ето е Майнкрафт. Тук сега да видим какво имаме. Да, както винаги. Една глава ни стига. Ха. Така. Да видим. Ще питам да се направя щит. Я чакайте. Ако изобщо стане да се направя щит, да настане. Иначе, защото не е толкова лесно да се направиш един щит. Не стана. Уф. Не става нищо. Ех, ей. Питах се да направя подземна такова подземна статуя или каквото и да е. Но не става, защото съм много ниско до нищото. То няма да умра, но няма да мога да нищо да слагам. Ето сега ще ви покажа. И тук. Чакайте само да си. Ах, аз пък съм бил на това. Ето. Не падам. И не умирам. Тук в тази няма никакъв начин да умреш. Никакъв. Макси смъртен. Няма, ще умреш. Да. И това беше, което ви казвах за подземната статуя. Отдолу, подземната дупка. Уф, крипър! Да си сложа ли нещо? Например да взема едно оръжие, защото аз съм грани. Или да сме на човечето. Но тук... Така, да видим какви са другите. Да не бъде да си го пусна на Стив. Или някой друг. Например... Някой си... не ми не мога. Нещо ми показва, че не мога. И да видим какво има в гората, която аз направих. Така, тикви, както аз сложих. Други неща ли да сложа ли? Или да укъса една... Три! Сериозно ли си?
Сега, три такива да взема такива, така да се направя леко. Добре, че е три. Така. И бяло легло. Ето. Това бяло легло тук ли? Тук ли да сложа? Тук ли? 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 Или тук? Не. Това вече се наха прекалено. Да, прекалено е. Тук какво ли да или кладенец от лава мисля? Мисля да се прави портал към нищото. Да. Да, това е. И са тук да го направя. Ето, сега отивам да си объркам портала. Защото трябва да направя всичко наведнъж. Отново, защото си имам копирки. Че съм се копирал градовете. Да. Уф, много обърках. Това да го махна. Вече не ми трябва. Ти в лавата ли стъпи? Така се... Качвай се бързо, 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 бързо! Уф. Уф, на косъм. Има ли зомби? Не, добре. Това ще се го копирам Майнкрафта. Само да си измъкна от играта. Ще си я копирам, за да си я имам, ако се изгубя, да я имам на копировка. Да не я правя отново. Така, кое беше... Това ли не? Да, имам я вече. Коя е, да. Ето, имаме една копировка. Направих си я, сега да продължа. Ако си изгубя, да си я имам на копировка. Да не го правя всичко наведнъж пак. Да си го имам. Почти е време да спа. Аз попаднах.
това беше клипа на Майнкрафт. Гледайте на следващия клип. Както ще ви показвам Майнкрафт. Не Майнкрафт тази игра, а Майнкрафт Фреди. Майнкрафт Фреди. Чао!